Ето това е Доспат 16, където се родихме аз и Цоньо. Тук е вратата, тук е прозореца на апартамента ми, където живеехме. Тук като влизаме навътре, ето тук са кутиите за почтата. И кутията все още има на мама и тати името им тук. Вече тук са стълбите, ние живеем на партера и апартаментът е отясно. И тук, като влизаме, е антрето. Много блести от тази лампа. Значи това е... Това е антрето, където държахме обувките и яката, така нататък. И тук за тази стена, където ще вадим документите на тати от утре. Ето това е хола, където аз и Цоньо всъщност спахме. Имаше тук диван, дето се превръща на легло през нощта. И тук е балкона ни и градинката. Градинката сега е в много добър вид, защото съседа до нас я поддържа. И тук също слагахме дрехи да сушиме. Както видиш, има още една блуза тук, като сега аз и Цоньо сушиме, защото си преме дрехите все още тук. Тук отдолу, като бяхме малки, се криехме под балкона и пушихме цигари. Сега до другите стаи. Тук е кухнята. Ето прозореца. Поне сме на парта от прозореца. Много хубаво се вижда цялата улица тук. Тук хладилниците. Масата. Ето го Цоньо. И тук е печката и пералнята. И тук отгоре вече шкафа и така нататък съдове, където се държат. Значи тук е тоалета. И както виждате, тоалета е доста мъничък. Много по-малко, отколкото го помним аз и Цоньо като малки. Тук е банята. И банята също я помнахме като деца, беше огромна, ама сега изглежда много по-малко от както беше. Има само един душ и тук има един малък умивалник. Тук е стаята на мама и тати. Беше стаята им. И все още е същото легло, тук същите мебели, всичко е същото горе-долу. Там едно голямо огледало има. Ето мама си беше нагласила и тук пак се вижда задния двор през прозореца им. И тук пак едни големи шкафове. Ние ще трябва да минем през тези шкафове, защото ще връщаме неща обратно в Америка от тук, от България за мама. И последната стая е където баба живееше. Тя, разбира се, вече умряла, обаче тук живееше ние като бяхме деца. Значи една горе-долу малка стая. Ето тук е леглото. И нейният прозорец също е към улицата. И се вижда. Вижда се улицата много добре от прозореца. И това е горе-долу апартамента.